Arbeit macht frei. Трудът освобождава. Този печално известен надпис посреща затворниците в Аушвиц-Биркенау, а и на много други места по време на Третия райх. Създаден през 1940 като трудов лагер, комплексът се превръща в център на изпълнението на окончателното решение от 1942 за физическото изтребление на евреите. В Аушвиц докарват предимно евреи, но и поляци, роми, съветски военнопленници. В Аушвиц нацистите изгарят до 12 000 души на ден.